информацията, че това ще стане от 2015 година. И между другото това мина и през Европейския парламент на миналата сесия с много голяма подкрепа. Тук вече може би трябва да обърнем внимание на слушателите, на по-широкия кръг от граждани, които не всеки ден се интересуват какво се решава в Брюксел. Да се види, че в Брюксел могат да се вземат и много полезни решения. Някой път не се обявяват. Но ето това е един пример. Решение, което засяга толкова много хора. Втори пример, който между другото, като че ли също или се позабрави, или не се засегна достатъчно, беше това, че всъщност Европейския парламент ликвидира акта. Уния договори, които трябваше на дело да правят. Да. И аз ще ви кажа, за първи път се възхитих, получих хиляди имейли от български. Повечето бяха млади хора. И започнах с помощта на моите асистенти, казах, на тия хора трябва да се отговори, защото това е голяма проява на активна гражданска позиция. Така трябва да ни въртат. Така трябва да ни мачкат, да се интересуват от това, което можем да правим и трябва да правим. И по този начин наистина тръгна. Имаше дискусия в нашата група. Тя зае правилната позиция. Намериха се така доперни точки с останалите групи и парламента ликвидира това. Всъщност то беше надвиснало, то беше подписано вече.